Здравейте, роботчета! И снимаме вече трети клип на телефонните шеги. Това ще може да е една поредица или нещо подобно. Поредица на име Сеги по телефона. Да. Това е действие. В следващата телефона шега тя ще говори само. Да. А след това Криси. Що знаем, че твоите псовни биха засрамили дърт към царя. Денис, Да кажеш едно благодаря, бе. Аре, Дени, идва и да ти казваме номера произволни така. да. Докато не... Глобовски и на глоб. Да бе, 089. 089 не значи глобо. Глобо е. Пишете долу в коментарите някакви телефонни номера за другите поредици. Моля ви. Номера на хора, ама не вашите и 089 089 285 И напишете в коментарите какво да им пишем на тях. 3529. Да. 3529. Пусни на високоговорител от сега. Да. Майка му! Сега я слуша, казва номер. 089 56 17 089 5 6. Ще се върнем как намерим номер. Опа, сбърках. Намерихме номер. Няма да казваме, че е шега. Да, не ти проблем миналия път. Де си лати ще говориш? Добър ден! Вие спечелихте $5000 от лотарията. Провали го! Звънни Долара! Ти живееш в България, долара! Ти сериозно ли? Да, сериозно. И то е на глобо. Звънни пак. Аз ще дървим, пак ще направя, пак същата коментарка. 089 274 6-3. 3 8 2 9. Търси. Къде? Що? Добре, тръгвай си така да ставам. Звъни! Пусни го. Аз ще говоря това. И аз след малко. Аз го говоря. И двамата. Тремата. Аз не... Добре, не съм. Ало? Май ни затвориха. Не се чули телефона си. Добре. Аз вече знам как да пиша. 089 274 6652. Номер не съществува. Спираме на паза, докато намерим точния номер. Чао. 274. Обадихме се на един телефон и она каза, че имаме грешки. Аз казах, майка ти е грешка. Така, ще намерим някакъв нов, дано е мъж и ще кажем, че предлагаме 7 проститутки, които имат най-издръжливите путки на света. Само един чат сестра, защото не се ебе майка. Или ако иска да е гей, Или ако иска да е гей проститут. звъни. Ама този път аз ще таковам. И двамата, всички ще го дълпят. Елата на нашата фенсреща. Не съм 16 съдето на тази площадка. Град Ардени. Не. Ни дигнаха. Не. Нови. Да видим. 089
5, 8, 3, 9, 2, 7, 1. Абонатът не отговаря! Офе, трябва след малко май да пробваме. Има такива номера. 8, 9, Има. 7, Ама не 4, отговаря. 3. Човек, ако ти е по-дълъг от 15 6. минути, няма да ти позволи YouTube да го качиш. На мен не стана така. На мен е 5 минути На мен е 5. и 51 секунди. На мен е 33. Звъни! Еже! Звъни, хора, звъни. Гласуйте за мен. Аз съм Дени Слав. Той е Крис. Гласуйте за моят канал и гласуйте и за мен. Добър ден! Днес ние ви предлагаме специална оферта. Вие къде живеете? Какво искате? Как се казвате? За каква оферта? Никаква оферта, само звъним и трябва да кажем нещо на всички. Така, как се казвате? Ще ви кажа и сега. Значи, ако още път се обадите по телефона, ще звънна в МВР-то. Браво! И ти си МВР. Ама, Дени, защо го каза, бе? Да, бе! Дени, Някаква оферта щяхме да измислим. никаква оферта! МВР! Аз не искам да съм престъпник. Ами тогава защо го каза, а, Дени? Защо? Ние тогава майка ти бе. Ти как буша! Като не искат, да ги... Как буша! Ти трябваше ли да казваш? И от моят телефон! Ами ти си виновният, защото ти каза, ние се обаждаме на всички и казваме някакви неща. Трябва да ви кажем, ти си виновният. Криси, за какво гласува? За мен или за него? Наистина, Дени е виновен. Да. Защо? Защо? Майка ти! Как буша? Сега да те приберат. Ние няма да сме виновни с Криси. Да, ама аз ще кажа, че съм имал и съучастници, ако ме приберат. Кой това ще стане? Шегичка, няма така затвор, няма нищо. Защото ние сме в Ардино. Да. Малко гърче. Абе, Ден трябваше да каже, че има някаква оферта. Да. Ако имаше оферта, щяхме да измислим нещо. Ще ли кажа името си? И бамо газа. Просто Дени. А защо пишеш по интернет? Ти си виновният, Дени. Някакъв друг номер. Този път аз ще смълча. Нищо няма кажа. Нито пък аз. Нито той. Само Ден ще говори. Ама трябва да има някаква оферта. Аз няма да говоря. Аз ще говоря. И повече няма да звъня. Казвам ви. Казвам. И на мен, знаеш ли И планите? сега спрете клиповете. И ти. Не на пауза. Изключете ги. Предлагам ви да изтрием тези клипове, да се извиним на она и да каже и да излезем на чисто. Да не говорим за това. Добре, да се извини. Да. А само аз. Ами ти? Добре, аз се извиня. Айде ще... Ами Ерсун? Аз какво съм казал? Добре, де. Сам Крис и аз. И аз ще се извиня. За отбора. Юмрук. Ама не знам. Батърса. Ако... Споко ще кажа, много съжаляваме. Много съжалявам, моля ви да ни простите. Тук едни ни накараха. Не, без това. Много съжаляваме, госпожо. Моля ви да ни простите. Да, Ще стане работа. да. Защото малки сладки бабки, на кой се кара, бе? Малки сладки. Бабки. Абе, ди бабки сме. Аре, звънни. Аз не мога, вече ми свършва минутите. Да. Да. 34 минути с кой си говорил? Сега ми остана 27 само минути. 27 минути. Няма да звъня повече. Тогава Значи няма искаш да да ни приберат МВР ли? Кое избираш? Да не те приберат или да те приберат? Да не те приберат и да изгубиш една минута или да те приберат и да си останеш 27 минути. Избирай, Дени. Тя едва ли ще се оплаче в МВР-то. Каза, ако още един път се обадите, ще се обадя в МВР-то. И аз казах майка ти е МВР и затова ще ще се обади.
Просто и се извини, бе. Да, бе, Дени. А защо аз? Ще даде после пари за ваучер. Ама и ние ще се извиним. Да. Аз не съм на ваучер. А на абонаментен план, на сметка съм. Ще ми платите всички тия разговори. Не си. Защо всички? Аз не съм говорила от него. Аз ще ти платя 2. Аз един. Да. Не един. Не мисля. Колко пъти звъня? Колко пъти вдигнаха? Към 7-8, нали? 3. Аз като 4. дойдох. Ама когато дойдох. Просто и се извини, бе. Човек като тлага Ама не заради... може вече да отиде. Изслушай ме! Заради Криси пък веднага ще се оплача в МВР-то. Не следващ път. Заради майка ти е в МВР-то. Бай! Тя трябваше да каже. Ако ти не беше казал, и той нямаше да го каже. Какво ти става лице? Аз просто казах, а пък майка ти е в МВР-то. Ти ако не беше казал, нямаме никакви оферти, ние просто се шегуваме и после тя вика, ще се оплачваме вероятно, иначе Криси винаги вика, майка ти е, какво си? Да. Аз като ли ме познаваш. Аз ще спра клипа.